Здравейте всички, аз съм Меси 2006 и днес малко ще играем Майнкрафт. Така, този клип ще е само 4 минути, за съжаление. Днес ще видим какво ще направим само за 4 минути. Нищо интересно, но сега ще ви покажа едно нещо, което да GameIT ми помогна. Той ми помогна за тази феймичка. И той направи тези стълбието тук. Така, за сега ще обира пшеницата. И това клипът ще е много малък. А другата част ще я направим, когато има време. И искам поне около 2 сабскрайбъра, да не би такова много. О, мой ковче, супер. Тук има много селяни в къщата ми. Ще отида за санд на бързичко. Ще ми трябва само едно. И то трябва да стане бързо. Така, да намерим пясък. За съжаление, сега ще трябва да спра този клип. Не, ще паузираме, докато намеря. Ще продължим клип. Така, хора, сега се оправих, но за съжаление този клип ще свърши и ще има продължение. И довиждане от мен, Меси 2063.